И здравейте хора, тук сме в The Justic сервера и ще поставяме нов рекорд. Ще бием едновременно 5 уидър скелета, заедно с валката. Подготвили сме се, имаме 16 уидър скелетен глави. И ще тръгваме. Ще спра клипа на пауза, като стигнем и вече като ги пуснем, ще пусна клипа. И то хора, тук сме. Давай. Аз ги служих моите валка. Ох! Дами и господа, присъствате на новия рекорд по биене на уидър скелети. И вага, веднага. О, леле, почнаха ме и двамата мене, валка. Сипаха ме, още отца. Биго, бой. Биго, ле. Знам, че нищо не чувате, но и аз нищо не чувам. Но ни пребиват като... Ама верно си е. Шит. Мале. О, майко мио. Не мога да излезна тук. Ох. Ние ти не може да убиеме. О, еми да, то като има и още. Мале валка, представи сега да бехме сайренките. Мен ме прекъскаха. Отепаха ли те? Скоро ще умра скоро. Бързо. Ей, яш де. Яш нещо. Я златна ябълка. Бързо пие едното помашенка. Трима ме бият. Това не е нормално. А мене двама. Мене крипър и мирпър и тука. А мен ми скопаха бездна, бе. Ако може ги пребийте двамата, че аз се справям с трима. Къде си, бе? Светяхме направо скелетисти. О, мале, ще умра. Мене свалих от планината ти. Аре, умирай, бе. Убили го? Не. На път съм, де. Трима сами не мога. Ако можеш ги убий двамата, да после е трима по-лесно. Да, бе, опитам се, ама. Единия умре, валка. Супер. Ма сега другия е много силен, да, аз съм на много малко сърца. Златна ябълка или нямаш? Не, ама аз всичко съм си изпил. Сега може да му убие. Ама няма да се брои рекорда. Дали имаш перли, бегай. Не, бе, няма, не искам. А ето бе, ето го бе. Бой са. Бой. Тримата, аз тук с трима се справя. Единия вече е почервенел. Аз се крия от едно. Ама ти поне един от епал ли си? Не. Ама ги бия и тримата за яката. Аре бе. Трябва да Защо не знам мога да го удрам, бе? Айде бе. Бой. Айде умирай, бе. Още един удар. Айде, ох, аз ги отепах. Аз не. Че къде не да стара. Ако можеш, взимай го и идвай при мен, тримата не мога да се справям. Чай, че ми лагва. Взех. Аз пребих 2 уидър скелета. Ще спрям паузи, като стигна до валката, ще го... И здравейте хора, тук сме отново. Не ми се излиза навънка грам. Аз умирам, както винаги.
Вълкшките. Не, Ники, умирам. О, вълката умре са. Аз ако умра, не подобряваме рекорда. Бързо. Искам то, те още не са се регенеритнари. Бързо, бой, бе. Имам майна, и те идвам. Ох, мале, това е нещо... Бързо! Идвам ли? Да, бе. Ще спра клипа на пауза, понеже не знам колко ми остава и като стигнем последния ще го включа. И дами и господа, както виждате, ето го и последния уидър скелет. Сега почва да се опитва да ме убие, но аз няма да се дам. Стреляме го с валката. Валка, давай, шоти го. Сега представи, че ни убие двамата. Той един е много лесен, ние го цепиме и двамата. Човек му не знае що да прави. Не знам по кой да бие. Ето. И запали, бе. И стана такъв бой с мечката са. Сега не мога да се стрели валка. Идвам, бе. Не трябва да избегна много натам, да не е, бе. Къде си, бе? Бой, аз ти казах, че това двамата ще ми тебе. Ти си, ала. Сега съм го трепал. И аз съм на 2 сърца. 4D. Ай, достам. Взеха да бигинг. Ох. И това беше от нас за този клип. Подобрихме рекорда за биене на уидър скелети наведнъж. Това беше от нас и до скоро.